бутилци, чието име ще спестя, която всъщност е казала следното нещо. Вие дори нямате представа какво е да си беден, защото да си беден в Европа и да си беден в Латинска Америка са две различни неща. Там бедността те убива, докато тук за бедните все пак има някакъв шанс. И тя обяснява точно това. Тя се занимава отново вече не е най-лесно да кажем, че да, богатите е най-лесно. И е казала следното нещо. Действително няма никакъв проблем да разписваш чекове, но въпросът не е да разписваш чекове, а да отделиш от правото си. Това не е цялото, което можеш да правиш. Да отделиш от правото си и да разпределиш с други хора, които не може да това. Краси. Разбира се, един се прочете, но поне знам, че сега ще изпуснем, ще се тръгне, а пък сме на този важен разговор, който е всекидневен и всекидневен разговор за нея усилия през цялата година. Кажи малко повече сега, през тази година, как се държават по отношение на родителите, които имат нужда от помощ? Аз имам впечатление, че моето усещане е такова, че доброволчеството през тази година беше някакво много съзнателно, много активно, повече хора се сетят, повече да помагат. Бежанците, разбира се, са причина за тази голяма най-малко. Това може да се видят, мисля, че не само така. Смятам, че това беше като отговор на представителите на държавите, хората, които не можели да се организират. Помощ за самопомощ. Ти със статистика разполагаш. Какво виждаш ти? Да, прави се представената година, наистина през отделните години и през отделните истории на хора. Аз спускам определени години и през статистиката се вижда, че хората се включват повече. Затова не знам дали факта на държавата, дали е осъзнателен акт на контрапункт, но със сигурност няколко нови платформи, които са създадоха и които помогнаха на хората да се ориентират като Time Heroes, една платформа, която се казва доброволци с каузи, които имат нужда от доброволци, помагат, защото хората се включват, има много хора, които са готови да се включат, да дарят, да помогнат, но не знаят как.